Ето е лапка ни. Има някаква разлика между цигани и така нататък, защото то го има навсякъде. Българите го има и навсякъде по целия свят. Стъпни, Боня, стъпни там. Да, Боня. Стъпай от тук. Драскаш Този диге има фатаме. Разкажи ми за един ден. Примерно, станете сутрин, какво правите? Станем сутрин, шетаме и почваме да търсим на къде да отиваме и да си изкараме храна, защото децата като станат и почват да реват. Аз съм на първо място. Има много пари. Не съм главна. Няма глад. Главата горе. Музиките играят. Музиките. Сега. Мама, Ариша, мамо! И невъзпитано дете си, ама... Ами аз нямам обувки, колко пъти да ви кажа. Побой моите пък коля, аз бута ще не скъм. Ще намери дома карите. Какви да я обува и тръгна. Обувай се на какво да е. Ай, аз вчера дето бях. Вчера дето бях. Хубави бяха. Айде, че чакат за Майко, изгоди. Аз пък бях същия.